Да видим наистина всичко перфектно ли е, нормално ли е. Да. Ето, гледайте. Еха. Ей, това е, приятели. Ей, това е. Ей, за това говорихме. Крехка, хубава паржова. Чакай да кусам. Същите са станали, както при Леля. Ще се обадя да я поздравя. Здравейте, мили хора! Добре дошли в кухнята на бати Сашо. Днеска ще предложа едно по-студено и зимно ястие, смисъл такъв за наближаващите снегове, които идват. Малко по-силна храна е нужна, защото температурите паднат ли, трябва да се еде здраво. Който има възможност да може да се снабди с едно парче врат, ще бъде много добре. Намира се за около 12 лева, има го на места. Сега, днешната рецепта, която ме впечатли от моята Леля, аз я питах, тя ми даде рецептата. Ходихме на гости, много ми харесаха те спаржоли. Задушени паржоли, като за хора с по-такива зъби. Хората вече не са много... На младини може да са имали здрави зъби, ма знаете, приятели, като мине човек една възраст, почва да търси на хляба мекото и паржолите да не са много жилави, а крехки и хем да са и много вкусни. И мен той нещо много ме впечатли, защото жената каза, много лесно стават, направи ги, ще останеш много доволен. Викам, аз останах доволен, но да им дали ще мога да се справя. Рецептата е семпла, няма много работа по нея. Абонирайте се за канала и ударете един лайк на бат също, да не забравя да кажа. Много е важно също, да. Започваме с нарязване на месото, което е доста голямо и ще отнеме време. По-добре ще купете готови паржоли. Да, малко по-скъпи са, ама той пък, като го вземеш на по-ниска цена, излиза на сметка. Режем, тук в края може и да си го оставите месото за нещо по-различно, защото не става много са малки паржолите, които излизат. Ето ги, не може да се предложат такива паржоли, особено кое е за гости. Добре е, даже може да се отреже месото на две и да се почне от тук нататъка. Но в нашата ситуация, когато готвим за вкъщи, не е чак такъв проблем. Взимаме един хубав остър нож и нарязваме паржолите. Зависи какво месо ще ви дадат. Има понякога големи парчета врат, а понякога са по-малки. Не знам от кой зависи, от големината на животното ли. То по принцип стандартно, нали сега не е като едно време. И си нарязваме нашите паржоли на дебелина. Вижда се около сантиметър и половина. Нещо такова трябва да е. Да не станат много дебели. Няма да ги начукваш, каза Леля. В никакъв случай не им трябва въобще никакво начукване. Сега приброявате колко човека ще са, ако имате гости или въобще за вкъщи, знаете колко човека ще са хранят тая вечер. И понеже паржолите стават хубави и много вкусни, може да предвидите поне една в плюс, защото понякога се оказва, че някой човек иска допълнително. И домакина остава така в едно положение много деликатно, като няма допълнително. И няма как човека казва, дай още една парджола, много ми се осладиха. Какво правим сега, приятели? Закъсваме героически. И почва да се предлагат някакви мезета, нещо друго, само и само човек да излезе от положението, в което се намира. Има такива моменти, особено като имаш гости и мъжете сега сядат, капват, пиват, жените повече така готвят и се оказва, че като се изяде нещо и се казва, жена, дай ми допълнително служи още от хубавата салата. Да, но то няма. Свършила салата. Ко правим? И жената почва да чупи пръсти, да се ядосва и предлагаш, което има. Това е готово. Сега, ще го дръпнем малко. А, да, забрех да кажа. За салата ще предложа хубаво прясно зели кюсе. Салатка, може и с целина там, кой както го харесва. А за гарнитура към хубавите паржоли Леля предложи боб. Стандартна боб салатка, много готина. Знаете, още от соца вървеше така
паржоли или кебапчета с гарнитура боб. Супер, супер предложение и лъжица лютеница. Слава Богу, баба ма зареди с хубава селска лютеничка, ще ползвам от нея. За боба ще сложим и едно лукче, придава добър аромат и вкус. Сега започваме да овкусяваме паржолите, което е много лесно. Взимаме сол, червен пипер, малко червен пипер, чубрица и ето и тук, пак баба ми го даде, есминдух. От него се прави чудна шарена сол. Който няма, може да си купи пакетчета, продават сминдух, не е скъпо. Той било чаламаната с рецепта, каза Леля. Аз съм се записал, защото ще забравя. И отделно се слагало соев сос. Аз сега ми кажете, оди измислила Леля ми този соев сос. Сигурно, като го пуснаха след 90-те, е преценила, решила да пробва и е допаднало и каза, че се прави с соев сос. Слага се малко и да видиш какъв вкус. Видяхме вкуса. Чудесни паржоли, аз зато и остана много впечатлен. И после казах, крехки много лесно се едат. Не е проблем за хора, които имат неприятности с зъбите, да си направят такива паржоли. Супер се получават. Може да добавите и червено вино, сега който иска. Да, ще сложим, първо ще почнем с соевия сос и гледайте какво месо. Чудно. И как ми пече тук сега слънцето, зимното слънце. Очакват се големи студове, така че взимайте мерки още от сега. Който каквото има нужда да направи, да го направи преди да фанат големите студове. Не стига толкова жеги. 20 градуса. Какви са тези температури декември месец? Много странно. Соевия сос наистина придава един много хубав вкус. Особено за паржолки, за меса, като ходите тук-таме по барбекюта, много хора ползват. И пише оригинал от Китай. Китаец го е правил. Ето ги китайците, виждат се. Сега колко оригинал, не мога да кажа и аз наистина какво е положението. И паржолите са готови, овкусени със соевия сос. И сега ги посипваме, капнах една капка, извинявам се. Уж се старая чисто да готвя, ама то не може винаги всичко. И се добавя от хубавата суха подправка. Ей така, на око. Внимавайте със солта. Соевия сос има сол. Така че имайте предвид това. За килограм месо аз ползвам максимум една супена лъжица, ама пак зависи. Оказва се, че и сол има, която не соли. Много странно, не знам как стават тези неща и откъде идва тая сол. Тя не е българска, обаче не соли. Така, чакай да се вижда хубаво. И по този начин. Сега готовите паржоли, овкусени, Лиля каза, слагаш ги в хладилника под една турбичка или найлонче някакво и да се фанат материала. Миризмите поне час, половина, два, ако имаш време, може да го задържиш. Става, нали, много хубаво става, самото месо се овкусява. Сега, ако няма време, може и направо да ги опечем, но после е друго да се хване солта. И това е. Сега ги оставяме за 2 часа в хладилника и ще се видим след като мине това време. Чакахме времето, паржолите се овкусиха, надявам се още по-хубави да са станали. Махаме турбичката или фолиото, каквото имате. Аз с турбички по-лесно става. Штрак и готово. И сега слагаме в тавата малко олио. Няма как да минем без мазнина. Макар че тия паржоли вратните имат мазнина, но все пак е хубаво да се сложи. Ето така. И подреждаме. Майко, какво ще да направи така? И цялата вода ще да ливне върху мене. Разминах се. Голям фал. Реках е тъй да го направя, да се вижда. И рецептата от Леля тук съм записал. Да не забравя нищо. Ето и вкусните паржоли. Надявам се, станат много хубави, които ще разположим в кръг. Няма значение всъщност както ви е удобно, важното е да се съберат. Не е хубаво да се слагат една върху друга. А, чакай тук тъй.
и малкото. Едно време дядо ми разказваше, като бил в казармата, така, чорба каша, чорба каша, топа хляб. И са ходило да се яде. Ей, какви години. Водил си записки човека с 8 косли, с кое е бил, сега да не го излъжа, че забравих. Какви записки, всичко за машините, за танкови. Той е бил, мисля, че танкист. Ето тук е остана малко място. Виждате са така, аз тъй да го направя. Та по-малката. Даже и тази мъничката ще я сложа тук. Тя е за допълнително. И на малко парченце останало. И сега, тук Леля каза, слагаш един пръст вода. Я се озвучих малко към Лелю, те ще се сварят. Точно така. Малко се посваряват и после вече се запичат. И зато и става толкова крехки. Казахме предложение за хора с проблеми в зъбите. Наистина много крехко беше станало на Леля месото. Слагаме вода. Да, един пръс. Ама сякаш още малко е тук. А така. И това е. Нищо повече. Нищо повече. Казахме, гарнитурата ще бъде отделно. И сега фолио. Алуминиево фолио. Ех, че ми блесна. Как да си приятел в фолиото? Направо ти зимочи. То се чу, слънцето минава ниско. Та как натопли? Май януари месец такава жега става, като напече слънцето. Чак не се сиди. Парно спирам, всичко спирам. Нека ще го плаща, но какво да правим? Махнаха ни топломерите. На топломер бях добре. Ама взимаха решение да минем на кубатура. И съответно плащам сега повече. Ама какво да правя? Обща работа, събранието за решението. Тук хубаво го правите тъй. А така. И сега го слагате да се пече. Чакай малко. Да, да не шуми. Слага се да се пече за 3-4 часа. Чакайте. 3-4 часа на 180 градуса. Вадиш и едеш с гарнитура боб. Така е записано. През този време се прави боба, слага се. Боба не се разварява. За салата бобена много моля, гледайте го боба, като почне, като стане почти готов на 99%, го махате веднага. Трябва да е леко твърдичек, а не нацепен на две и разварен. Зелето, салатата, внимателно, цъка-цъка-цъка-цъка-цъка-цъка-цъка-цъка, чудно зели и казахме пожелание, може и чаша червено вино. Слагаме го да се пече и се виждаме след 4 часа, когато вече сигурно ще е тъмна. Ще е много тъмно, но ние ще включим и осветлението. Няколко часа печени на бавен огън. Аз го откликнах да проверя какво е положението, защото да не се изложа. Ама добре беше. Добре беше. И можем да видим какво е станало. Ето. Имат малко мазненка. Ех, свили са си. Ама то не може да не се свият. Все пак имате водно съдържание. И сега слагаме една от хубавите паржоли. Оп. Ето, виждате ли, приятели? Тя направо се разкъсва. Забележете. Виждате ли са хубаво, че то вънка стана тъмно. Така. Добре ли? А, така. Сега да проверим. Чакай, да взема виничката. Да видим наистина всичко перфектно ли е, нормално ли е. Да. Ето, гледайте. Еха. Ей, това е, приятели. Ей, това е. Ей, за това говорихме. Крехка, хубава паржова. Чакай да кусам. Същите са станали, както при Леля. Ще се обая да я поздравя. Балдузата донесе една бутилка вино. Има и мен ден. Ама не съм го отворил, защото като седнем тогава. Приятели, може да направите от тези хубави паржоли. Наистина се получават много добре, чудесно. Да, повечко бавно време се пекат, ама стават много вкусни и много крехки. Това е. Спазете рецептата.
и ще имате една чудесна вечеря да вас споменават вашето семейство и вашите приятели. Много хубаво, много сладко, ама няма. Сега сервираме и почваме вечерята. Довиждане и до нови срещи, приятели. Чао!